Здравейте, аз съм Шао Хекс и добре дошли в House Flipper! След като играта бъгна и се наложи да започне от начало, мисля, че вече е възможно да си играем. Все още няма имейли за работа, но пък за разлика от това мога да купувам къщи и да ги оправям. Чудя се между ето тези двете бараки. Едната е по-скъпа, но пък е по-малка, другата е по-евтина, а е по-голяма. Предлагам да купим тази, понеже е същата като моята, единствено интериорът е различен, така че да се захващаме за работа. Закупихме този бункер, сега ще е добре да го оправим и да изкараме някакви пари. Хух! Вътре, честно казано, не е толкова зле. Май е малко по-чисто от моята, единствено има повече мръсотия, а бокуците бяха по-мъничко. Добре, започваме да търкаме. Че вече къщата няма нито едно петънце и сега искам да ви разкрия своята идея за нея. Тук ще сложа една стена, така че това да стане като мейн лоби. Тук ще сложа още една, това ще го направя всекидневна и кухня, а пък това тук ще го направя спалня, така че да има и къде да се спи. Понеже тук има прозорец точно на ъгълчето и не ми дава да сложа стена, така че тук няма да слагам, а ще сложа единствено ето тук. Ето че сме готови, мисля, че ще стане невероятно и след като бъдисам ще стане още по-хубаво, тук ще стане една невероятна спалня, а сега да закупя същата врата и за банята. Хоп, готово. Честно казано няма да се получи така както искам, понеже е твърде тясно и сега първо ще монтирам радиаторът, за да се съобразявам с него. След което ще се наложи да взема кухнята, понеже тя е много важна част от къщата и без нея няма как. Така, запътваме се към нея и това, което ще закупя е нещо право. Да речем, трябва ми... Това тук няма мивка, така че то не ми трябва. Ето това изглежда невероятно. Да речем да го сложим ето тук, след което ще закупя само онази част, която е заготвянето. Ето за това нещо говорех. Слагам го ето тук, след което ще закупя един абсорбатор, ще го лепна... Чакайте сега. Айде, хоп! Право ли е? Не, една идея по-наляво трябва да го сложа. Хоп, прекрасно, точно над него е. Другото, което трябва да сложа е маса с столове и честно се чудя къде да я сложа. Ако я сложа тук ще бъде май най-добре, понеже тук някак си ще бъде странно точно срещу кухнята да бъде, но да, ето тук ще я сложа. Ето така, тук малко на някой ще му грее врата, понеже столът ще бъде точно до котлоните. Ще закупя ето тези бели модерни столчета, така че да изглежда невероятно. Ще сложа само 3, понеже къщата не е за много хора, така че 3 мисля, че са достатъчно. Следващото нещо, което мисля да сложа е една секция, понеже няма да има място никъде другаде да я сложа, така че... Да сложим една... Ето... Хайде бе! Какво стана? Защо замръзна? Зарепи се за стената. Само че ще я сложа малко по-напред, понеже така или иначе трябва да боядисвам. Един хубав, голям хладилник, който обаче сега да видим къде да поставя. Той ще бъде плътно до секцията, понеже няма място.
ще сложа една картина ето тук за допълване на обстановката. Слагам и штори, понеже не е никак хубаво да те гледат докато ядеш и мисля, че така е най-добре да сложа едни штори ето тук. Бум! И сме готови. Следващото нещо, което трябва да закупя е някакъв полилей и аз мятам, че ето този ще седи добре. Ще го сложа точно над масата. Само че трябва сега да го преместя, защото не е централно над нея. И след като закупих абсолютно всичко нужно за кухнята, мисля, че е време да започнем и с боядисването ѝ. Докато избирах боите за боядисване, купих и едно цвете. Основният цвят ще бъде светло-зелен, но зад котлоните и мивката ще наредя плочки, понеже знаете, когато се готви пръска и естествено трябва да има плочки, а не стена, понеже ще се съсипе много бързо. Ами, кухнята вече е готова и искам да ви я покажа. Освен това смених и входната врата, този път правилно. Както казах, стените в светло-зелено, а около прозорците съм боядисал с тъмно-зелено. Мислех, че е малко по-светло, но и така става. И да, това е нашата кухня, всичко се получи невероятно. Сложих ходилника от тази част, а пък секцията от тази и кухнята стана много яка. Мислех да сложа и телевизор, но не мисля, че е правилно, докато хората вечерят и да зяпат в телевизора. Просто сядат, вечерят си нормално и след това отиват в стаята да си гледат телевизия. Освен това, нямаше много голям избор на плочки и тези ми харесаха най-много, затова ги сложих. Време е да се заема и с спалнята, която имам една невероятна идея, така че да се надяваме, че ще изглежда добре. Ето че вече боядисах, както виждате, главно е синия около прозорците с бяло. Реших да е синьо, понеже този цвят знаете, че успокоява. Сега започваме с обзавеждането. Първо ще закупим един гардероб. Така, ще бъде ето този. Слагам го ето... Опа, чакайте, наобратно е. Така, ето тук. След което ще закупим и едно голямо легло, само че какво да бъде то, ами ето такова и ще го оставя лилаво, понеже изглежда невероятно, обаче проблемът е, че то не се събира и ще се наложи да закупя единично легло или по-скоро, чакайте, ето това май ще ми свърши невероятна работа. Да, точно така може да се минава и е за един човек. След което ще закупя и един стенен телевизор и единственото нещо, което липсва в тази стая е един ключ за лампа и естествено една лампа, която сега ще избера. Ами ще наредя няколко лунички, понеже полилейте са твърде големи и няма да има достатъчно място. Ще сложа ето така на триъгълник да видим. Ами, страхотно е. Последното място за оправяне е банята и тук имаме доста работа, така че да се захващаме. Започваме с монтирането на мивка, понеже онази беше доста изгнила и се наложи да я махна. След мивката ще монтирам и една яка туалетна ето тук. Днес за първи път ще инсталираме и една пералня. Така, да се захващаме за работа, да видим как работят и пералните. Накрая ще стана някакъв, който ходи по домовете и монтира определени неща. Само не знам защо я развинтвам вместо да я слагам. Сега ще видим. Така, слагаме това. Леле мале, това е пълна простотия.
Не са ли могли тези, които са създали направо така да я дадат? О, боже мой. Така, това е за водата. Така, мушкаме го. След което ще трябва нещо, което да изкарва водата. Ето това и готово. Пералнята е монтирана. Единственото нещо, което остана да сменя е душ кабината, обаче се опасявам, че ако я продам няма да има място да сложа друга и затова не искам да рискувам, ще запазя тази, която е малко изпоцапана, но това няма никакво значение. Ами ето, че сме готови и с нашата баня, мисля, че изглежда доста по-добре и като цяло къщата стана един уютен дом, където предполагам всеки би живял. Дойде време и за най-важният момент за мен, това за колко ще бъде оценена къщата. Започваме с аукциона, аз съм дал 30 и... около 37 хиляди. Добре. Вече имаме печалба. Супер! Той е па! Няма място за книги! Абей! Това беше кочина, тук щеше да живее прасе, ако не я бях оправил. Той за книги ще говори. Охо, ето че имаме и победител. Печалбата ни е 10 000. Няма как да откажа офертата, понеже къщата така или иначе трябва да бъде продадена, пък не ми се занимава да... я оправям. Тази барака ми отне 49 минути, за да я превърна в един прекрасен дом. Та, надявам се всеки път да ви е харесал. Ако е така и искате да гледате възможно най-скоро друг епизод на House Flipper, харесайте клипа, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде, че видяхте. Бай-бай!